Тайните обежища е призрачен трилър от един от най-нашумелите млади френски писатели – Жером Лубри. Наскоро установилата се в Нормандия, Сандрин е помолена да изпразни дома на баба си. Живяла сама недалеч от брега на Малък остров. Бързо след пристигането си обаче Сандрин установява, че атмосферата на острова е изключително странна, а обидателите му очевидно пазят тайни. Нещо или някой ги ужасява, но защо тогава никой от тях не напуска острова и коя всъщност е била баба й? Няколко дни по-късно Сандрин е открита лутаща се на континента, цялата покрита в кръв, която не е нейна, но чия е тогава. Тайните обежища е изумителна, откачена и майсторски написана история, която ще ви накара да скачате от изненада към изненада и от удивление към кошмар.